Съществува много практичен кухненски инструмент, който значително улеснява ежедневната подготовка на храната. Той позволява да нарежете лук само с няколко движения и да създадете перфектно равномерни ивици без голямо ръчно усилие. Има многофункционален дизайн. Другият край служи за ефективно белене на зеленчуци и плодове, а също така може да се използва като отварачка за бутилки и консерви. Така се превръща в цялостен и универсален помощник за всяка кухня. Оборудване с остри остриета, които осигуряват чисти и прецизни разрези при всяка употреба. Изработена от подсилена неръждаема стомана и се отличава с висока издръжливост, здравина и дълъг живот дори при ежедневно интензивно използване. Подсилената дръжка предлага удобно и сигурно захващане, улеснява приготвянето на ежедневни ястия и ускорява подготовката на специални блюда и семейни събирания. Благодарение на гребеновидния край можете да нарежете лук за секунди с равномерен и перфектен резултат. Този многофункционален инструмент се почиства и съхранява много лесно след всяка употреба, което го прави незаменим във всяко домакинство. Произведен по строги фабрични стандарти, той съчетава функционалност и качество в един кухненски инструмент.